Здравейте на всички хора, аз съм Криси и съм тук с едно много готино предизвикателство, което ми беше предложено днес на лично съобщение, а именно да пробвам да наредя едно от моите най-лоши купчета, което е това от книжарницата за 3 лева. Както виждате, няма и един стикер, защото аз го махнах, без да искам. Дълга история, ако сте гледали другите ми видеа с това купче, сигурно знаете за тази история. И да наредя едно от моите най-добри купчета, което в случая съм избрала да е The Vogue 3, защото това е едно страхотно, невероятно уникално купче. И ще видите всъщност каква е разликата, ако имате едно купче от книжарницата и ако имате едно купче така по-професионално, което е купено от, нали, магазин за купчета. Сега, нека да започваме с това видео. Моля ви, не забравяйте да оставите един лайк, ако ви хареса, и да се абонирате за канала ми. Първото купче, което ще редим, е The Vogue 3. Нека да го разбъркаме. Добре, това трябва да е достатъчно. Сега нека да започваме с реденето на нашето първо купче. Ето го таймера, той ще стои тук долу, може би няма да се вижда, но както виждате е нулиран, така ще го сложа, че да се вижда по-добре. Нека да огледаме купчето и да започваме. 3, 2, 1, старт! секунди, 45 стотни. Ето това ми е обикновеното време с едно добро купче, но Боже Господи, предстои да видите каква е разликата, ако имате такова купче, което едва се върти. Нека да разбъркаме и него. Ох, започваме с разбъркането. Ако сте гледали другите ми видеа, знаете, че казах, че повече няма да се занимавам с това купче и няма да го редя, но за вас правя всичко. Ох, не ми се иска да го разбърквам, но ще имаме после 3 часа редене. Не. How could this happen to me? I made my mistakes. Got nowhere to run. The night goes on as I'm fading away. I'm sick of this life. I just wanna scream. How could this happen to me? Everybody's screaming. I try to make a sound, but no one hears me. И така, купчето вече е разбъркано. Беше наистина ужасно да го разбърквам. Вече ме заболяха ръцете, а не знам колко ще ме заболят, като трябва да го наредя. Ето пак взимаме таймера, включваме го, нулиране. Ей, тук ще седи. Така, ох. Ух, 3, 2, 1, старт. Да не казвам ви. Защо се захвана с това? Защо взех да редя това ужасно куче? Това сега ще отнеме часове, обвече ме болят ръцете, то това няма нищо. Не забравяйте да харесате това видео, ако ви харесва, защото това ми коства много. Коствам си пръстите само за да наредя това чудо и съм до никъде. То даже вътре е кухо, това куче въобще не си заслужава. Да си го купувате, ако го видите някъде, не го купувате. Истина не си заслужава, продавачите се питат да ви го пробутат, но вие гледате Криси Екшън и знаете, че не трябва, че това ще ви се сипе. Да, чудесно. Няма що. Да, защо ли да се нарежда? Вече дам ми тавина. Нищо не съм направила. Ух, изпъти ми се всичко от напрежението. Няма ли ден ги, казвам ви. Ужас. Ужас. Да, чудесно. Ще почна по начинащия метод, защото иначе се бъркам с формулите, докато за вътрешната страна забравям какво съм направила. Почти сме готови, нямам тъпени. Добре, хора. Последни движения. Супер тегавото.
минути, обаче вижте на таймера ми, целият е в бяло, защото пластмасата се рони. Толкова дефектно купче не съм имала, пластмасата се рони на таймера. 3 минути и 8 секунди започнах да редя по моя си метод, по който си редя, напредналия метод, обаче накрая на последния ред просто ме заболяха ръцете, обърках формулите, просто почнах по начинащия последния ред и стана 3 минути. Ето хора, така виждате каква е разликата, ако имате едно купче за 3 лева и ако имате едно купче за 43 лева. Не винаги е до парите, но в този случай е, защото както виждате това е качествена пластмаса, върти се добре, има хубави цветни стикери, а това, този буклук, ми направи целият таймер в някакви бегни неща. Тъпата мороняща си пластмаса, заболяха ме ръцете, изпотиха ми следоланите, всичко ми се изпоти от този буклук. Така че, ако някоя продавачка в книжарницата ви каже, купете това, много е хубаво, не я слушайте, защото вие гледате Crazy Action и отличен опит ви казвам, че това не струва. Благодаря ви много за гледането, хора, ако сте се изкефили на това видео, дайте му един лайк, абонирайте се за канала ми и продължайте да следите канала ми, защото предстоят още много-много яки видеа, обмислям нещо голямо за съвсем скоро, така че натиснете камбанката до бутона за абониране и може да го видите. Благодаря ви много за гледането, хора, и до следващия път.